Тук сте я докарали, вече е готова, но докато стигнем до там, рецептата. Портокалова пита, много лесен продукт. Господин Киряков не обича много да си издава рецептите, но тук го убедихме, че трябва да ни каже. И имаме в тази пита кори за баклава. Това стана ясно, че трябва да са по-тънки. Това какво е? Портокалови кори. Портокалови кори, сок от портокал. Канела. Канела, захар, яйца, олио и кисело мляко. Да. И бакалове. Времето, което е необходимо, е 45 минути в фурна на 160 градуса. Затова времето е повече. Не трябва, за да не прегори. Да. Предполагам, че тук сиропирането е важно. Много важно, да. Да. Какъв е принципът там? Кога се сиропира? Когато е топло с студен сироп или студено с топъл сироп? Как е по-правилно? Портокалова пита иска студен сироп. Да може да поеме сиропа. 2 рецепти разкрихме днес, една солена и една сладка. Сигурна съм, че е вкусно, другото не съм сигурна, че е диетично, но ще поемем този риск, за да опитаме това, което заедно с господин Киряков приготвихме или ви показахме.